Здравейте, малко е тъпо да говориш след тази презентация, защото всъщност това, което мисля да направя е да ви кажа целта си. И мисля да ви я кажа супер ясно и супер точно и искам да ви накарам да се почувствате от моята цел толкова удовлетворени, колкото съм аз. И също е малко странно да говоря за мечтата си или може би малко банално след всички тия страхотни хора, след Мариана и Сабина и Георги, защото това е мечта и идея, която се сбъдва и се сбъдва до голяма степен тук и сега в Нов български университет. Но пък е и страшен лукс, нали? Нямаме много пъти възможност да сме сред хора, чието мечти се сбъдват и това да е банално. Моята мечта е свързана с начините, по които децата ни учат, с възможностите, които ни даваме да учат от нас. И преди да ви я кажа, искам да ви я покажа. Искам да се опитате за момент да си помислите за местата, на които ходите всеки ден. За работното си място, учебната зала, ресторанта, магазина, банката, маршрутката, таксито, Националната агенция по приходите. За ваше добро се надявам, че не ходите в Националната агенция по приходите всеки ден, но ако понякога ходите там, помислете си за тези сгради. В колко от тези сгради или в тези места сте виждали деца? А в колко от тях сте виждали деца, които са усмихнати? Примерно, виждали ли сте деца в Националната агенция по приходите? На колко от тези места виждаме деца, които искат да се върнат там? Настояват да се върнат там. Аз ще оставя отговор на вас. Аз в Националната агенция по приходите деца не съм виждала, но чудеса стават винаги. Това, за което аз мечтая, моята цел, която е близо до сбъдването си, е да имаме кътчета за деца, детски мини-светове, които са цветни, привлекателни и шарени на всичките ни локации, които сега са само за възрастни, на местата, които са само за нас сега. Или поне на повечето, ако ви хрумват някои неприветливи мисли. Бих искала да имаме тези места, на които децата учат и играят едновременно, правят ученето, докато играят и не ги изтегляме на сила от едно място, за да ги накараме да учат. И нека да ви кажа, поне да се опитам да ви разкажа как тази мечта се роди. Тя се роди, както много млади майки казват, от недоразумение. Или може би по-скоро от поредица от недоразумения. Недоразумения, които са тук и днес в голямата си степен. Можем да вземем каквато и да е тема. Без значение. Аз ще взема няколко, които са банални, типични и стандартни. Например, темата за храната. Без значение дали имате дете, дали имате приятели с деца, знаете, че затлъстяването е сред първите три проблема на детското развитие в глобален мащаб. Нашите деца, децата в развития свят поглъщат повече сол, захар, консерванти и подобрители, ядат по-некачествена храна, отколкото когато иде преди. И в резултат на това имат повишено тегло, естествено, понижено самочувствие и боледуват много повече. Как се опитваме да се справим с този проблем? Имаме много начини. Част от тях са да не купуваме нездравословна храна, да спориме за всеки пакет чипс в супермаркета, да се опитваме да даваме личен пример, да не ядем вредни неща пред децата си, да се борим с тях и така нататък. В същото време, местата, в които човешката цивилизация е събрала по някакъв начин хората, които обичат храната, превърнали се в своя професия, тя е важна за тях, ресторантите, магазините, в които продаваме тази храна, нашите деца просто няма какво да правят. В ресторанта влизаме набързо, за да не готвим, и децата ни, разбира се, никога не виждат главния готвач. Човека, за когото храната е начин на живот. Човека, който по-добре от всички може да ви обясни защо здравословната храна е вкусна. Това е стандарт. Децата ни не виждат хора, за които храната е любов, храната е начин на живот. И си крутуват. Те нямат много друг избор. Да вземем друга тема, която ни се вижда важна.
Четенето. Всички искаме децата ни да четат. Смятаме, че това е важно. Като родители, като приятели, като хора, които са на границата между детството и младостта, знаем, че книгите до голяма степен са това, което ни е изградило като личности. Развило е въображението ни, направило ни е по-силни, дало ни е модели. В същото време, местата, на които хората превръщат книгите в своя начин на живот, в своя професия, децата ни влизат рядко. Да, ни не може да нарисува библиотека, но много други места бъркат библиотека. Много други деца бъркат библиотека с книжарница и това не е нетипично. В библиотеките е тихо, децата са шумни и не, че не могат да влезат реално, физически, но просто някак си неудобно е. Дори в книжарниците, ако сте пробвали да влезете с повече от две деца, трудно избягвате изгонването. Трябва да имате лични контакти. Каквато и да е тема, но да вземем музеите и науката, доколкото ние сме в университет. Искаме децата ни да имат въображение, да израснат целеустремени, да бъдат умни, да бъдат аналитични. Искаме да имат бъдеще, но някак си в музея има кости. И трябва пак да си крутуваш. Не, че в музея не можеш да влезеш. Или че в университета реално има знак забранено за деца. Разбира се, ние можем да ги доведем физически, те могат да влязат, но какво да правят? Мисля, как да стигнат до нивото, на което имате стъклена витрина, зад която просто има поставен предмет. Там те нямат какво да правят. На местата, на които работят най-умните хора, не само тук, но и навсякъде по света, нашите деца влизат трудно. И всички ние не трябва да мърдаме от компютъра в тяхната представа. Има много други такива примери, но нека да ги обобщим, за да не ви отекчавам. Това, което ние правим, е ние разделяме местата за игра от местата за учене. Изобщо няма да коментираме, че и от вида и на двете им има много какво да се желае, нали? Особено в тези касовийски квартали, в които са направени снимките. Но по-същественото е, че местата за учене и местата за игра са отделени. Тоест ние правим нещо, което децата сами не правят. Те не отделят процеса си на учене от процеса си на игра. Ние обаче го правим. Те играят на едно място и учат на друго. Хубавата новина е, че има изход от това. Има път напред. И аз искам да ви покажа няколко истински случаи, няколко истински примера, в които това не е по този начин, не е така разделено. Ако беше логично, ако следвахме пътя на децата си, ние щяхме да ходим в ресторанти, като ето този истински ресторант в София, в който има детски мини-ресторант, в който децата са готвачи и са сервитьори, работят с клиентите, продължават да обичат филии, разбира се, но научават много неща в хода на собствената си игра. Щяхме да бъдем част от процес, в който храната и играта с храната е начин на научаване. Щяхме да ходим в магазини, в които децата ни пазаруват заедно с нас, но сами вършат нашата работа, но по техния си начин. И докато играят на пазаруване, научават всичко, което искаме да им сложим в главите за математиката, или за храните, или за начина, по който избираме. Щяхме да ходим в музеи. Ето един истински пример от проект на Департамент археология на Българския университет в Регионалния исторически музей в Благоевград, в който децата можеха да се преживеят и да играят на реални неща, да влезат в праисторическа къща, такава каквато учените могат да я възстановят със своите знания. Щяха да съдят праисторически растения в праисторическа ферма, вместо да учат всичко това само на картинка или просто като текст, да играят реално, да работят като фермери, както виждате. Щяха да бъдат истински археолози, щяха да усетят тръпката на това, което усещаме ние, когато откриваме нещо ново, и щяха чрез тази тръпка да разберат
всичко, което искаме да им внушим за културно-историческото наследство. В крайна сметка, щяха да учат неща за птиците, докато играят и докато правят печати, а не докато слушат един учителски глас. И вероятно, щяха да променят начина, по който не само те учат, но и начина, по който ние учим от тях. Това са възрастни, както виждате. Може би не си личи много в момента, но те играят на детските игри. А защо? Какво общо има всичко това с вас? Защо това е важно? Защо си позволявам да ви занимавам с моята цел? А първо е защото смятам, че като ви я кажа, тя ще се случи по-бързо. Не съм съгласна с Дерек Сивър за това. Но второ, защото това е важно за вас каквото и да се занимавате. Децата само в Европа, децата повлияват покупки на стоки и услуги над 700 милиарда евро всяка година. Не говорим за дребните играчки, говорим за разходите за училище, за колата, за дома, за всички неща, които се купуват. Това е група, която вие бихте искали да познавате и върху която бихте искали да влияете независимо с какво се занимавате. Имате два избора, разбира се. Можете да третирате тази група така, както я третираме сега, като просто консуматор на нашите стоки и услуги, да им продавате менюта с детски играчки, за да минават по-лесно, а можете и да гледате на тях като на някой, на когото можете да разкажете нещо важно и интересно за вашата работа. И аз много се надявам, че ще решите да направите второто. И ако решите да го направите, няколко малки, дребни стъпки в тази посока са, бихте могли да питате децата около себе си, децата на приятелите си, вашите деца, какво искат да знаят за вашата работа, за това, което правите и да им го покажете, да ги заведете с вас, да поработят с вас. Можете да направите много малък, много скромен детски кът, който представя това, което вие правите, технология, реклама, журналистика или каквото и да е, и да имате отворен ден за деца. Това може да промени начина, по който те живеят, може да промени кариерния им избор за бъдеще, може да промени целия им живот. Или пък можете просто да имате предвид моята цел и моята мечта и да мислите за нея. Аз съм сигурна, че тя така ще стане реалност много по-бързо. Благодаря ви!